Здрасти, Ехо, чуваме ли се? Здравей! Здрасти. Здравей, Иван, може ли да си говориме на ти? Може. Добре. Как е времето при тебе? Добре. Супер, и при мен времето е добре. Ти от кой град си, между другото? Аз съм от Варна. Добре, във Варна, супер. Ходиш ли често на море? Лятото. Лятото, да. Добре, добре, супер. Иначе, домашни любимци, нещо, имаш ли котки, гледаш ли? Не. Супер, да, няма проблем. Леля ти как е? Как е Леля ти? Какво прави тя? Човек, какви са тия въпроси? Дай да карай по същество. Да, няма никакъв проблем. Значи, нашия продукт е най-добрия. Нямаме никаква конкуренция, ние сме единствената на пазара и ако знаеш колко е впечатляващ продукта, собственика ни няма такъв добър човек. Нашия продукт има прекрасни характеристики и ако ти си го купиш тук и сега, ще получиш и процентов стъпка. Как ти звучи? Вече не искам да го купа. Защо това не проработи? Казаха ми, че точно така трябва в началото да говориш хубави неща на човека, да го питаш такива неща и накрая с отстъпката и той да купи. Но това нещо не работи. Да му се не види.